Здравейте! Ние сме от клуба по креативно писане, говорене и драматизиране с ръководител Аглика Дамаскова. Сега ще чуете отказ от малкият Никола от Гусини. Никола хич не беше доволен, когато майка му каза, че една от приятелките й щяла да дойде на гости на чай с момиченцето си. Никола не обичаше момичетата. Смяташе ги за тъпи, че знаят да играят само на кукли и на магазин и че все плачат. Той и Никола плачеше от време на време, ама само за важни работи. Като например, оня път, когато се счупи вазата в хола и татко му се накара, пък то не беше честно, понеже Никола не нарочно, пък тя и вазата беше една грозна и Никола си знаеше, че татко не разрешава да се играе с топки къщи, обаче пък навън валеше. Дръж се прилично, Луизет. Тя е чудесно момиченце и искам да й покажеш колко си възпитан. Когато майката искаше да покаже колко е възпитан Никола, го облич с синьото костюмче и бялата риза и той прилитеше на палячо. Мамо, по-добре да е с приятели на кино да гледам някой каубойски филм. Моля те! И ще те помоля да не се държиш грубо с това момиченце, защото иначе аз ще се разправим с теб. Ясно ли е? Луизет и майка й пристигнаха. Луизет има сини очи, плитки, жълта коса, червен нос и червена рот. А сега, деца, идете да си поиграете. Никола, заведи Луизет в стаята си и покажи какви хубави играчки имаш. Децата отидоха в стаята си и останаха сами. Приличаш на маймуна. Пък ти си момиче. Е, сега ще ти плясне един шамар. Няма да заплача, няма. Нали съм добре възпитан, но ще ти дръпна едната плитка. Дръп. Аз пък ще те ритна поглезена. Оле-ле, е сега ще ти лепна един шамар. Я чакай, какво става? Ще ми покажеш ли играчките си? Това са мъжки играчки. А това е мъче какво? А, то е обръснато, ама наполовина. Защото съм обръсначката на тате се счупи. Е, деца, забавлявате ли се? О, да, госпожо. Прелесна е, просто прелесна. Същинско пиленце, да й покажеш хубавите си книжки с картинки. Добре. Книгите ти са загубени, нямаш ли нещо по-забавно? А, ето самолетче. Веднага го остави, това не е за момичета, това е мой самолет. Аз съм гостенка, мога да си играя с всичките ти играчки. А ако не искаш, нека да извикам мама и ще видиш кой е прав. Е, сега ще го пусна да лети през прозореца. Виж какво направи, загуби ми самолета. Не ти е загубен самолет, тъпчо. Виж, ето го долу в градината. Само трябва да отидем да го вземем. Хайде. Сега какво ще правим? Че отде да знам, нали искаш да погледаш цветята? Иди ги виж, там има сума ти цветя. Нямам намерение да си губя времето с твоите тъпи цветя. Тук нямам играчки, само футболната топка е в гаража. О, чудесно! Дай тази топка и застани между дърветата. Ще ти бия дуспи. Ама че си смешна, Луизет. Пази! Леле, тряс! Счупи прозореца! Никола, какво направи? Само плашиш такива милички гостенчета като Луизет. Наказан си! Е, вчера не ядох десерт, но взех решение. Ще се оженя за Луизет. Бие страшни дуспи. Надяваме се, че ще прочетете всички книги за малкият Никола. Ще се смеете много.